Я видим сега един експеримент, че си направим. Това BMW не е палено от... знаете от кога. Я видим дали изобщо има ток в него. Не има ток в батерията. Което е много тъпо. Имам кабели в камиона, ама трябва да прекарам камиона до тук. Толкова как се надявах да запаля хол до магазина с него. Бати тъпата работа, ще се изям от нерви. Айде още един експеримент да направим. Да му се не ви. Но за толкова месеци паяжи не е фанал. Откъде па са влезли паяци тук? Не е истина, не е истина. Как са влезли паяци? Ба си майтата. Много интересно.